Здравейте! Днес ще ви покажа как да си направите сайт. Сайт за всичко, което се сетите. Примерно за игра, за нещо друго. Пишете в Google ovo.bg, отваряте си го и трябва да се регнете. Аз имам регистрация и няма да си правя, защото няма смисъл. Така, правите се регистрация. И ето това трябва да излезе. Давате вход. И ето, от тук си правите адрес на сайта. Примерно уроци, примерно YouTube. Така, код за сигурност, тук си потвърждавате. Съгласни сте с условията за ползване. Само че не введох кода. И ето го, от сайта YouTube уроци OB е създаден успешно. Трябва това е сайт контролен панел. И тук си пишете името на сайта. Нали, разбира се, как сте си... за какво сте си го направили. Аз пиша уроци YouTube. Тук дизайн си избирате за сайта. Има много. Има 22 страници. Аз ще дам някои... Ето този пример. Давам добре. Тук си избирате език на сайта, както ви... самия език да е в сайта. Аз си избирам български. Давате продължи и ето тук е модулите. Може да се инсталирате всякакви модули. Ето форум, галерия, сайт новини, ще си сложа блог, web анкети и това е за сега. Така, ето. Всичко е за сега направено. Основно. Сега ето го адреса на сайта, отваряте си го и ето го. Тук сега почвате с конструктор, може от тук, активирате конструктор и почвате. Ето, примерно сега това са ви страниците. Вие може да си ги редактирате и по име и да си въведете някоя друга страница, а не раздел категории, примерно или валута, дето е. Ето го сега, тук може да сложа ето ще напиша добре дошли в YouTube. Ето го, направихме го. Сега се сейва. И ето така изглежда. Като вижте сега. Ето. Добре дошли в YouTube. Така. Тук може да си сложите тук размера може да си оправите как от близко или от по-далеч. Това са ефекти. Тук някакви. Ето. Така примерно. И сейвате. Ето сега примерно давате тук раздел категории. Давате тук и ето достъп. Това е кой може да влиза в самата страница. Гости, потребители, проверени модератори, администратори. Мисля, че няма нужда да го махате. Давате след което се връща в контролния панел и давате тук на активни и си слагате онлайн игри,
да ви има игри в сайта. Инсталирайте модула. Ето сега трябва да изгледам. Давате онлайн игри, нали? Давате web. Това го имаме, значи давате мини чат. Ще ви трябва според мен. Така. И мисля, че това е. Много няма да трябва. Така. След което вече сайта може да си го... В смисъл да си го промените изцяло. Обаче името на сайта накрая не може да бъде com.bg или нещо, защото ofo.bg ще бъде, защото ofo.bg е безплатен хост. И общо взето това, то е много лесно. Обаче трябва... Аз знам, че повечето си търсят сайтове за Counter-Strike да си направят безплатни. Но ако искате за Counter-Strike, ми пишете долу в описанието, ще ви дам Skype. Ами това беше. Надявам се да съм